аз съм доволен, което е нормално, нали? Имахте тук в София да се спечели мача и успяхме това нещо. В определени моменти на играта не съм доволен. Има причини за това нещо, което останало добре в мача. Първо почнахме много добре в мача. Изпуснахме 3-4 положения, можехме да решим даже мача от първите 10 минути, защото мисля така. И малко след дуспа там, което е свирка за Славия, малко се колебаехме в играта. Аз се правих и вкарахме гола, вече второто време Славия излез на всяка една цена да си вкара гола отскакал. Това нещо не правиха 3-4 положения и за късмета ние успяхме да вкараме съвсем хубав гол на стадиона. Не мога да си казвам да съм ядосан толкова. Глупаво, да, глупаво е направил картона. Просто в този момент и беше малко изнервен да, на трена и това имаше причина да бъде да направи това, което направи. Мога сега да кажа, имаше, не имаше, просто беше далеч от мене, трябва да си погледам записа и тогава мога да нещо казвам повече.